Здравейте, хора! В този клип, първо да ви предупредя, че този клип ще е доста тъп, доста ужасен и доста тъп и доста ужасен. И казах ли, че ще е доста тъп и ужасен? Ма не, нека да го кажа. Клипът ще е доста тъп и ужасен. Да, казах го. И този клип, за кой ли път казвам клип? Оле май, някой ми свирка отгоре. Все пак съм на терасата, може някой да ме чува. Или пак не, или пак да. Не знам. Да, както да е. В този клип ще отговарям на няколко ваши въпроса, които ви помолих да ме задавате във Facebook и вие ме зададохте и много ви благодаря за което. Нека да започваме. Или пак вече това го казах. Кой знае? Не знам. После ще се вия какъв съм изуд. Така. Първи въпрос е, коя е любимата ти песен? Аз нямам една единствена любима песен. Те са доста, но сега ще спомена две. Една от най-любимите ми песни е на Жана Бергендорф, Самурай, по проста причина. Оле, имам 9% батерия. По простата причина, че Жана е уникална. Просто я обожавам. И Жана, ако гледаш това, обичам те, йо. Обичам те. Така, преминаваме към втори въпрос. Какво искаш точно сега? Точно сега искам навън да изгрее слънце. Въпреки, че в 7 часа, не знам, в 7 часа как да изгрее слънце, ми кажете, ама цял ден е и тъй. И вече не правя разлика колко е часа, кога ще се стъмни, ма то цял ден мрачно, братче. Гледайте. Да. Така, както да е, оле, много. Както и да е. Така. Трети въпрос е, имала ли си двойки някога в Даскал? Не, нямала съм никога двойки в Даскал и не искам да имам двойки в Даскал. Ясно ли? Ако не е ясно, да го повторя. Не бе, шегувам се. Да. Нямам никакви двойки, не искам да имам. И да. Така. Коя е най-слабата оценка и най-силната оценка? Най-слабата ми оценка е 5, а най-силната ми оценка е 6. Или 7. Който се изберете. 6, да. Така. Последният въпрос е, на колко години си започнала да пееш? Започнах да пея на 3. Омага, на 3. Глупости, на 5 годишна възраст. Просто гледам сега, че 3 минути видеото е точно и сега става. Да. На 5 годишна възраст започнах да пея и да. Мисля, че това бяха всички въпроси. Да, знам, че бяха малко, но шанс. Но както да е. Ако искате да направя по-дълги клипове с повече въпроси, с отговори, глупости или предизвикателства, пишете долу в коментарите, долу. Пишете там. Ако ви е харесал най-случайно клипа, дайте thumbs up. Дядо Коледа с брада. Хо. И пък ако не ви е харесал, разбирам да. Така. Сори за този шум, но съм на терасата. Да, има хубава светлина, такава мрачна. По-добре отвътре. Както и да е. Много се отнесох днеска. В този клип. Така. Мисля, че това беше всичко или пък не беше, не знам. Да. И пак ще кажа, пишете долу в коментарите какъв искате да е следващия клип, ако изобщо искате да правя следващ клип. Ако искате изобщо да правя следващ клип, да, май това беше всичко. Пада ми батерията, чао!